Роден под знака на Водолей, Али Яз Дурмуш носи характерните черти на зодията си. Бунтарски дух, креативност и харизма, която трудно можеш да игнорираш. Още от дете показва, че съдбата му е предначертана за нещо голямо. Животът обаче не винаги е бил лесен. Роден в живописния град Сакария, той се сблъсква с предизвикателства още от ранните си години. Но страстта към изкуството го отвежда в университета Джелал Баяр, където завършва факултета по спортни науки. Всички преживявания го оформят като личност с изключителна решителност, скромност и несломим дух. Извън светлините на прожекторите, Али обича спорта, природата и обожава да пътува, търсейки вдъхновение в простите радости на живота. Ролята му в Плен Есарет не е просто изпълнение, тя е истинско послание. Али Яз Дурмуш пресъздава Кенан Чевик с такава дълбочина и интензитет, че всеки негов поглед и жест разказват собствена история. То накрая, когато го гледаме на екрана, сърцето ни бие по-бързо. Всяка сцена, всеки поглед, всяка дума създават емоции, които остават дълбоко в нас. Той е повече от актьор, той е вдъхновение. Ако и вие обожавате Али Яз Дурмуш и неговата роля, споделете в коментарите любимия си момент с него.